освобождаваш. Да може да покрие. Но бля, скъс на това гледа. Така да кажа, това му не му тяко му стана, като почна да натави с една вода. Не, говорим. И виждат, че не му тива. Започнаха с дързо да говорят Божието слово. Излязат духа, имат този мотив. Святия дух. Той ги мотивира със своята сила. Божията благодат. Резултата е, говорят с дързост Божието слово. Виждате, веднага има резултат. Искам да ви прочета един много любопитен стих. И след това, както седнали, мисля, че добро време да се помолим, да отхвърлим погрешните мотиви от живота си. Една кратка молитва. Филипяни 2.13. Интересно, че този стих изглежда много обикновено. Обаче говори точно за мотивацията. Преди време Бог ми го е показал този стих. Филипяни 2.13. Защото Бог е, Той е, който според благоволението си, добрата си воля към нас, действа. Действа. Неговата сила, силата на Духа, действа. Ама не, че ти ще запомните. Пастора са утре писиня и горкия. И спеша помощ не дойде, въпреки, защото те са моли като цялото ден. Действа във вас. Моля ви, искам да го гледате този стих. Моля ви. Дайте минутка на пастора. И да желаете това. Да искаш това, което вършите. Да го пожелаеш. И да го изработваш. Изключителна благодат. Изключителен. Най-силният мотивиращ елемент. Святия Дух. Святия Дух. Святия Дух. Нищо не може да се сравни, когато Той започне да работи в твоето сърце. Преди молитвата може да прочитате, когато си се записал. Защото хубаво е, много хубаво звучение. Понякога запазваме личната си мотивация. Има сила, която действа върху нас, има мотив, който ни се предлага, но ние не го приемаме. Понякога запазваме личната си мотивация и не позволяваме на друга да определя посоката на живота ни. Живота ни. Ето, ние отиваме проповядваме на хората пълни със Святия Дух, амин? Обаче ти казвам, аз искам моя си стари за живота. Друг път изоставяме личните си мотиви за сметка на нова мотивация, която ни е повлияла по-силно. Ако едно слово да кажем пълно с духа на Бога и по някаква причина ти си имал застой в духовния си живот и това отново те е запалило за Бога, ти оставаш старата си мотивация да живееш така пасивно, латентно и решаваш да си активен. Алелуя. Приемането на добра или лоша мотивация зависи от какво? От сърдечното състояние на човека. Някой си казва, ама Божията сила е по-голяма. Бог не прекрачва личната воля на човека. Да, Святия Дух е най-могъщата сила на тази земя. Но Бог няма да прекрачи с тази сила граница да каже, аз на сила ще направя вярваш. Защото моята сила е по-голяма. И ще ти преобърна мозъка, сърцето и всичко ще ти преобърна. Не, Бог казва, аз ще зачита твоето решение. Аз ще зачита твоето воля. Така, брати и сестри. Има ли хора отвън, къде няма? Само пръстъка, добре? Понеже Бог ни предупреждава за тази неща, пък и
някаква степен има и връзка с това, което тази сутрин. Вярвам, че Бога беше. Нека тихо, аз ще водя цялата църква в една молитва. Няма да става тихо. Просто тихичко на наглас, тихо на наглас. Все едно шепнеш. За да не си пречим един на друг. Нека да отхвърлим всички лоши мотиви. Последно време, Бог идва за църквата си. Нека силата, която ни мотивира да бъде святен, не е близо, лицемерието, гордостта. Бог не желая да живеем за себе си. Той желая да живеем за мен. Нека да затворим очи. Само децата да се чуват. Отче святи, идвам пред теб. В името на Исус. Ти моля Боже. Чуеш молитвата. Чуеш сърцето. Да видиш мислите ми. Да видиш чувствата ми. Сега предавам себе си на теб. Изпълна вяра. Пророческото слово. Аз отхвърлям. Аз отхвърлям. Духа на гордост. Духа на гордост. Името на Исус Христос. Името на Исус Христос. Отхвърлям духа на егоизъм. Отхвърлям духа на егоизъм. От името на Исус Христос. Името на Исус Христос. Отхвърлям духа на лицемерие. Отхвърлям духа на лицемерие. Името на Исус. Името на Исус. Отхвърлям духа на безпокойство. Отхвърлям духа на безпокойство. И тревожност. Тревожност. В името на Исус Христос. Името на Исус Христос. Връзвам всеки страх. Връзвам всеки страх. Ти отхвърлям. От името на Исус. Аз съм повече от победа. Аз съм повече от победа. Нищо не чисто. Нищо не чисто. Не може да ме бъде. Не може да ме бъде. Моя живот. Моя живот. Принадлежи на Христос. Принадлежи на Христос. Аз съм Божие дете. Аз съм Божие дете. Моето наследство в Христос. Моето наследство в Христос. Е. Е. Мир. Мир. Правда. Правда. Благодат. Благодат. Божията любов. Божията любов. В името на Исус. В името на Исус. Святи Дух. Святи Дух. Е този, който ме мотивира. Е този, който ме мотивира. Да върша. Да върша. И да извърша. И да извърша. Цялата воля Божия. Цялата воля Божия. Боже. Боже. Благодаря ти. Благодаря ти. Че ми изчистваш. Чистиш. И ме приготвяш. И ме приготвяш. За по-велики. За по-велики. Дела. Дела. Името на Исус ти благодаря. Името на Исус ти благодаря. Амин. Амин. Ако трябва да си попреди, брати и сестри, да... реално, аз бих направил ротационна или час, но няма да издържите. Но аз ви казвам, бъдете насърчени, да вземете Божието Слово. Да вземете Божието Слово в сърцата си. То да бъде на езика ви. То да бъде в мислите ви. И да го изговорите. Амин. Бъдете смели. Просто застанете срещу всичко, което иска да се сипи живота ви. И говорете в името Исус и го заповядайте. Ако е нещо нечисто, отхвърлете го. Когато говорите за дух, вършете го. Изгонете го. А първо го вършете. Вършата. И да изгонва. Защото ако не го вършите, ще се гоните в стаята. Не то ще бяга от вас. Зато казвам, като дори по-силният човек, връзва силния. По-силният връзва силния. И тогава го извезна, да привезне си околан, не се вижда добро. Не е необходимо да ходите в Париса, тук да наблюдавате за твърдите. Просто виждайте ги нещата с духовните очи. И не забравяйте, че този, който сте вързали, джобовете му, турбичката му,
е пълна с онова, което е откраднал, докато е можел да действа на свободата. Преди да си тръгне, му изпразнете турбичката и чубовете. Ама как ще кажа? Ама как да го кажа? Ето е както го кажа. В името на Исус си взема всичко, което си го кажа. Защото то ми принадлежи. Ти си сънаследник с кого? С Христос. С Христос. Не, ти не си сънаследник на Бил Гейтс. Ти си сънаследник на Христос. Алелуя. Аз имам доста дрето. Много кратки свидетелства и нужди. Да, скрабявам.